ние ще бъдем да се отложи една седмица. Каквото стане. Да и пак ще бъде лошо, да и ще бъде благоприятно. Но в всички случаи ще бъде тежък терен за стартиране на нашето първенство. Това е едно бедствие дълги години, което не се е случвало. И трябва да се направи компромис от федерацията.